дръжки, които са ти удобни. Зорбинг мания, втора част. С камелия този път. Казвай ти стар. Чакай, аз съм с такова фотоапарат. Сега да видим дали ще оцелеме този път. О, майко. Айде да махна дъвката аз. Улала. Да си направя. Ти не снимай. И ти ли ще снимаш, бе? Да. Сигурно ли си ще го изпуснеш? Като го изпусна, какво? Айде, да коментираме, че на своя такова. Не, аз ще снимам снимки само. Добре. Айде, пичове. Ще тръгна назад, бати гадност. Мисля да ни пускате. Тръгват? Той ли сте? Да. Айде, 3, 2, 1, старт! Лета! Oh man! Holy shit! Леле, матка! Ненормална работа! Това е най-подходящо място за спиране. Това е малко по-хубаво от сигурно, сега ще го върна. Вече сте нагоре сгуби. Даже мога да кажа, че ми стана лекичко лошо. Чей си ти, после тя ще се откича. Улала!